Добър ден, приятели! Днеска имах път към рибната борса. Имаше много готина риба, обаче не се съобразих да снимам като я купувам и въпреки всичко я донесах жива. Е, сафрит и чернокоп, той няма как да е жив, той по-бързо така. Не е жив, обаче е съвсем свеж. Щом рибата, като е питнете, е твърда, значи е прясна. Ето то се вижда. Даже чернокопа така го отварят. Виж, казваме, пресен е, пресен, викам, добре, добре. Най-важното и най-интересното обаче, за първи път попадам на морска врана. Хванала се с пишията и е на една цена. Значи 15 лева е това нещо, пишията, и тази врана, ето къде се е хванала в сетката тук. Иначе 6 лева е сафрида и 7 лева е чернокопа. Искам само да ви покажа, тя беше жива. Това било нещо от вида на лаврака. Нещо подобно. Не съм купувал никога, видях я и казах веднага, давай нея, защото наистина беше жива. Тя още е окото и мърда леко. Но писията издържа явно повече. Виждате, приятели, каква чудна риба. Забележете каква красота. Тази писия е около 600 грама. Не е маломерна. За писия си е много добре. И е, както виждате, и жива. Тя е дънна риба от вида на калкановите риби и се движи по този начин. По дъното, а яде така, странично, защото вижте, устата е настрани. Е, има по-малка уста от калкана. Ето е устата. И очите са горе разположени. Особен вид риба е наистина, но и не... А, ето! Потрепера, враната още е жива. Сега ще ги готвя последния начин. Чернокопа и тази врана на скарата, а сафрида и писията пържени. Защото те иначе няма как да се направят, приятели. Но сега трябва да се залове с чистенето и после вече да покажем и самото приготвяне на тези вкусни, вкусни и пресни риби. И така, приятели, започваме да пържим рибата. Писията трябва да я... понеже ще е пържа, трябва да е в брашно, но е голяма и го измислиха и тъй сега малко да е на брашня. Ще поръся отгоре, защото много голяма, неудобна за работа, а пък няма как, хубаво е да има брашенце. А така. Така. Сега тази морска врана я оставам тук, слагам да пържа писията. Така, ето от всякъде е в брашно. Хубава голяма риба, слагаме в големия тиган, дано да се събере. И пак не ми се събра малко. Или няма как, приятели. Така, веднага... Чакай, тук ще оставя само за секунда, че малко тясно не аз. Веднага слагам това брашно сафритчетата. Ето така, аз щях да ги слагам тук в турбичка, обаче то сега тук остана брашно. Да се пържат и те. Скарата също съм включил. И смятам всичко да го направя тъй наведнъж. Ако успея, разбира се. Да се справя, ще бъде много добре. Картофена салатка също съм приготвил за гарнитура. Но тя е вътре. Е, няма къде показваме. Сварени картофи, глава лук, магданоз, оцет, олио и сол. Така. Ето ги са фритчетата, виждате, те са по-ситнички, по-дребни рибки. Значи това ще ми е излишно, може би. Брашенцето. Иначе ги слагам в турбата и чакър. Чиста работа. Ама сега заради писията нямаше просто как. Така. Сега. Скарата вече загря. С колко швейска мас може така да я понамажим? Може и да запуши. Ама да ни залепнат рибите. Виждате какви жертви правим само и само с
семейството да е доволно, да имат прясна, хубава храна. Така. Сега, още малко и слагам веднага морската врана. Морската врана, приятели, се движава по двойки. Аз цял живот, деца казвам, съм рибар, обаче за нея много малко знам. Оказва се, прочетох, че има я по Черноморието, в Средиземно море и в източната част на Атлантическия океан. Как да я сложа сега, обаче тя много голяма. Бричо голяма парче. Ами така ще я сложа. Така, сложих я. Да. И била много вкусна. Така разправят. Аз никога не съм купувал врана и не съм ги виждал на пазара. Просто може би съм нямал шанс да срещна. Така, сега ще сложим няколко чернокопчета. Ей така. Опа. Да се надявам, че няма да ни залепнат много. Ей така. Малко по диагонал ще ги разположа, защото иначе не става. Замириши сега на риба. Така, тука нещата се случват малко по-бавно, защото той тиган е много голям, много по-дебел тиган такъв. И котлона не успява, да. Има пара. Студеничко е вече, приятели. Така е, ама. Така, и сега вече остава да се подготвя малко сафритчета още и да изчакаме да се изпекат и другите от едната страна, после да ги обървем. И така, приятели, сега се опитам да обърна скумрията, Боже, писията да кажа. Даже се взех тук допълнително приспособление. Дано да успея. Вех да му се не види как да я обърна. Бра, не така, тъй как. Ай, идеална е. Черката се. Черката обърна. Черката обърна. Десно е. Десна работа е. Сега. Цялата работа, че малко тясна тераса. Ето, иначе няма проблеми. Ама ние вече тук с оператора двама големи човека и работата така, сафридица го вадя, като малко го изцеждам, да не е мазничък. Трудно става. Всички тези риби са много вкусни. И просто имаме шанс тук във Варна цялно. По-често човек може да минава някой път, като има път покрай рибната борса. Тук пише рибен пазар, но ние те го знаем, борсата. И тъй като оцелим някога да се купим и ние хубава прясна риба, както казах, цените за килограм, аз ги казах в началото, 6 лева сафрид, килограма 7 лева чернокопа. Имало е случай 15 лева е бил чернокопа, 20, но сега тази есен има доста риба и цената е благоприятна, може човек да се купи, даже може да се купи, да се замрази и да имаш за по-напред, защото той сега като мини и замини и край, повече чернокоп, чак до година, деца казва, живот и здраве. Така. Да видим сега какво се случва тук с нашия чернокоп, който се надявам да не е залепнал, да мога да го обърна. А, добре,
Добре, добре. Няма нужда много да го припичаме, защото те са малки рибки. Това е малък лефер. Това е малък лефер. Големия лефер. А като стане голям чернокоп, става лефер. Не знам защо, обаче основно чернокоп са лови. Леферите са редки и сега в момента бяга 40 лева на пазара. Ама това е. Какво да се прави? Има хора за всичко. Този дали е опечен, че малко залепно. Когато не е добре опечен, малко лепно на скарата. А, добре. Малко се разкъса. Абе, игра работа е. Иска се своето. А, така. Добре. Обаче враната, враната е дебела и аз мисля да оставя малко още, защото ще да не е сирова, да не ми я върнат. И така, така са фридеца. Тук ще стане на лищчетата белите. И тук останаха още два чернокопа. А аз предлагам да направим една. И така, писинката вече е готова, приятели. Малко се скъса опашката, развали се външния вид, ама то няма как, просто няма как. Просто голяма се оказа тая писия. Сега, ако мога и да я извадя. Чакай. Така. И веднага зареждам сафрида, за да не губим време. Аз си го обръшнясах. Така, доста голям тиган, обаче бавен. Това е проблема на този голям тиган. Нищо. В гората някъде ще се работа той. Някой път може да сготви нещо на горска местност. Така, сега готова е и враната от едната страна. Даже и чернокопа е готов. Обаче аз и тук ще го разположа сега само за секунда. Да. Идеален е. Идеален. Ето. Супер даже, супер. Не залепва. Това е много добре. Значи свинската мас, може би, която сложих на лука, си изигра ролята. Така. Тук не можах правилно да я разположа. Ето, готово. Така, сега враната. Враната, ако мога да я... А, добре ли? Аз не предполагах даже. Чакайте да я хвана. Че неудобно. Припекал съм е. Ех, да му се не види. Нищо, не е. Тя не е изгоряла. Не е изгоряла. Няма проблем. Няма страшно. Добре. Просто се е припекла малко. Ей, месото. Да, тя е дебела. Няма как. Може ли малко, ама... Без да искам стане. Не. Няма нищо. Така. Сега. Понеже не се издържа вътре, давам им, сервирам им писията. Опа, така. Сега момент, опашката да сложа. Как ми се скъса опашката? Опашката, така ще я разположа. Все едно не е скъсана. Така. И тук ще сложа и малко картофи. Само, че картофите... Да, ето тук сега. Ето тук са картофите, приятели. Ето, това е пържена писийка. Тя, понеже е прясна, свежа, малко се сцепи така тук. Ама няма как. И сега, който не... Покопах от универсалната салатка за рибата, варени картофки, оцетец, лучец,
олиоци, солчица и малко магданоз може да се сложи. Така. Ето, идеално. Е, сега хубаво е всички да имаме възможност да опитаме от всеки вид от рибата. Обаче то аз, понеже ще бъда последен, най-вероятно на мен ще останат само да доубирам кокалите, костите или тази опашчица. Я. Врява я. Невероятен вкус, приятели. Невероятен. И си я два пъти съм ял. Не два пъти, може би 4-5 пъти през живота. Обаче морска врана никога. Сега четах за нея, пише, че била разкошна наскара. Сигурно ще е добра, защото питах човека, от който я закупих, каза, наскара става божествена. Така, нека да им сложа и малко сафритчета тук, така отстрани. Да, даже ще сложа един чернокоп. Да мога да... Опа, както мислиш, ще падне. Да мога да почна да ядат. Не е много визуално красиво ястие в момента, ама понеже съм много гладен. Оператора също се почака малко. Така, ми замоставяме, приятели. Заправяйте, добър апетит. А така, и веднага се заемам с сафрида. И то сега го забравих, бе. Ама не, то отстрани слабо пържи тигана, аз ви казах. Тук отстрани няма проблем. А, така. Може малко да се поприпече, ама добре. А, така да мина от тази страна. И сега, той има още сафрит. Олили, аз забравих. Така. Много е хубав есенния сафрит, приятели. Страхотен е. Може даже да се маринова. Едно време баща ми донеси цяла лунда сафрит, 20 кг. Бре, то беше чистен и то беше чудо. Обаче после много хубав беше маринован сафрит в олио. Тъй го помня, едно жълто олио помня. Аз бях малък тогава и тогава веднъж пак беше взимал калкан. Ама той ви говоря 82 година. Трета. Четвърта да е било. Оттам нататък калкан само съм виждал на снимка. Така, много добре се получи. И съм хващал, разбира се. Скоро хванахме, имаме клип с калкан. Обаче беше малък. Аз го пуснах. Оператора на малко така не... Що го пусна? Не може сега такава малка рибка. Трябва да се пусне. Тя като стане огромна, тогава пак ще я хванем. И така. Сега. Чернокопа дали дойде на сметка чернокопа? Пътта не чекава. Ох, се изгори. Да. Е, добре. Не му трябва много, защото видях как изгоря. Така, сега прекъсваме за малко и се виждаме, когато вадим враната. Така, враната е готова, приятели. Като гледам как църка, си мисля, че ще е хубава и мазна риба. Си ми прилича тъй на лаврак, но била от семейството минокопове. Така. Тук малко е залепнала. А, добре. Ей, сега от тук, ако мога да поема. Ето, приятели. Това е морска врана. Чудна риба, предполагам. Много ми се иска да дегустирам. Не знам, наистина, дали... Чакай, те са да ги махнат, че те ще изгорят. Ето ще колко е голяма враната пред чернокопа. Скъсвам се главичката му падна, ще я върнем тук. Чакай, тя обратно я сложи. А, така. Така, и забравих да сложа лимон на писията, ама той има. Ще сложа. Просто тук, оператора го пръсна олио. Мини назад, айде. Сега не мога да му се отплатя, приятели. Ужас. Ще кажа сега, ще изям и писията, и враната,
и за мене няма да даде нищо, ще кажа заради тебе, ма пръсна олиото. Това е злополука по време на работа. Да, не чух какво ми каза, ма както и да е. Сега, тук той не момче, как да го сложа сега в момента. Приятели, не, аз трябва да дегустирам, но то няма вилица, с ръка. Пили и риба са едяли с ръка, приятели. Малко мърда оператор, защото го заболя. Обаче аз искам да пробвам, да вкусам дали има тази риба бузи. Да, има бузички, както попчето. Ох, че пуши, ох, че пуши. Просто само за да разбера месото, наистина, дали да знам какво да ви кажа. Подобно е на лаврак, да ви кажа, приятели. Подобно е на лаврак. Може би беше вряло, не можах хубаво да му усетя вкуса, обаче мисля, че е като лаврак. Но той тук малко по-изгорешко. Много е хубава, да. Ако някога ви попадне, вземете си. Хубава е. Само, че тук малко я изгорих. Моя е вината. Сложих тук една нова скаричка. Тя била по-силна от необходимото и малко я изгори. Обаче, приятели, това е едно чудно рибно меню. Може да се направите и ви, когато имате възможност да се снабдите с хубава риба. Това ще го допържвам. То е ясно, че няма да му е много бавно. И, да, ето, усетите. Ароматът не са много хубав. Те риби са водят елитни риби, вкусни риби. И надявам се и семействата ми да останат доволни от всичко това, което направих за тях. Да са живи и здрави. Бъдете живи и здрави и вие. На здраве с една биричка. Забравих и биричка имах, обаче сте с риби тук, като се забаламосех и не можах да си кажа с вас на здраве. Все едно, ето, взимам бирата на здраве. Ето е бирата. На здраве, приятели, бъдете здрави. Цъкайте на камбанката, задължително като се абонирате и споделяйте видеята. От мен за тази вечер това е. Аз продължавам да пържа, а вътре женорята продължават да ядат, дано не оставят малко от писията и на мен. Чао!